Здравейте, твичери! Днес ще анбокснем една наистина чисто нова примамка за пазара въобще в света, на световно ниво. Излезна буквално преди една седмица на пазара. Вече е при нас и ще я анбокснем. Ако за първи път посещавате този канал, това е абсолютно всичко свързано с риболова, outdoor adventure и много други интересни неща. Не забравяйте да се абонирате, щупете камбанарията. Ако сте направили тези две неща, проверявайте канала по-честичко през ден-два, защото почти всеки ден има ново видео, или през ден, старая се я качвам през ден, защото алгоритъмчето на YouTube нещо е щупено и не изпраща нотификации, въпреки че сте натиснали камбаната. Хайде сега да видим какво представлява това ново бебче и да видим струва ли си. Днес ще разгледаме една много интересна примамка, която излезна буквално преди няколко дни, една седмица. Предишната примамка на този бранд направи тотален хит по целия свят. Почнаха да имитират абсолютно всички брандове, направиха копия, китайците направиха копия, изобщо стана лудница за няколко години. Почна да се използва в целия свят. Това е бранда Fish. За щастие аз съм един от тестерите им за България. Другия е Миленко Стойчев. Може да му видите канала в YouTube. Момчето нон-стоп лови риби. Така че ще го оставя долу в линка. Да видите и бацави Миленко, за какво става въпрос. Та, примамката е много интересна, много се вълнувам тук, що я взех. Бяха забранили да се показва преди това, иначе я имахме тук налична в България, бяха изпратили мостър. Примамката е създадена специално за бели риби, но съм сигурен, че ще лови и доста щуки и едри костури. Тепърва ще видим. В предишния модел Black Minnow куката беше скрита вътре. Този път куката е отвън, така че няма изобщо празни калванета, дори и при леко почукване. Така че те първа предстои да разберем какво е това нещо. Ето го. Моделът се казва Mud Digger. Ще изравя тинята. Много яка рекламка имат. Ето го Mud Digger. Предлага се в 4 цвята тук в България. Като силиконите са 5, 10 и 15 грама. Като за начало се продават в комплект, така няма отделни тела и отделни глави. Те първо ще може да си купувате отделно тяло, отделна глава и тъна и тъна. Но за сега е това, разфасовката е 5, 10 и 15 грама. За различните дълбочини 9 см. Ето ги и цветовете. Общо взето това са и необходимите цветове. Те първо съм сигурен, че ще излезат още. Както и за Fish Black Mirror от началото стартираха с по-малко, но след това станаха 20-30 цвята. Ето го и един от моите любимци, които си мислят, че ще разцепва белите. Ето, вижте го. Така, Mud Digger. Любимият цвят каки. Почваме с него. Ето какво представляват, може да ги видите тук. Единствената разлика е в тежината на главата. Винаги съм трудно и преди години, въобще преди да се захвана и да се занимавам с Fish, винаги за бяла риба ми е било трудно да намирам такъв профил примамки, който да са тънки. Това е, бялата риба просто обожава точно този профил на миноли. Супер тънка примамка, не е шат, които да са по-дебели, по-заострени, не че не се хваща, но ето това е перфектната, особено за мнителни бели риби и трудни. Това е перфектният профил. Тепърва ще видим за какво става въпрос, тепърва ще стане ясно как работят тези примамки. Първото нещо, което прави впечатление, е именно обърнатата опашка нагоре. Ето, когато примамката падне по този начин, в тинята или на дъното, без значение каква повърхност е то, когато се провлачи така, принципно, когато опашката е наобратно, тя заравя в тинята и не може да работи. Докато тук примамката си работи, и си има вибрация, дори съвсем бавно да го влачите по дъното. Главата е направена така, че като падне, да застане по този начин. Това ще го тестваме още сега в аквариума. Как стои при пропадане примамката, как пада и как застава. Сега правим аквариумния тест, как застават главите след като ги метнете във водата. Виждате, тялото стои нагоре, не полягва, така че е в позиция готова за атака, смисъл след като го атакува това, след като го атакува бялата или щуката, директно да се хване. Ето, пробваме още един път с различен цвят. Виждате какво става, пак застава така.
Хайде да метнем още няколко чете и се закрепиха, този път да не оцелим някаква растителност. Ето го как застава и не мърда. Това е изключително удобна позиция за атака от хищника. Куката остава заголена, остава налеко горе. Това е нещо подобно на както е косама при шараните. Куката е леко повдигната, така че празните калванета са сведени до минимум. Ето виждате тук как е, тук как е куката. Тук и там и Black Minolite направиха такава глава, която не е силикона да поляга, да трябва рибата да го изяде с кълта и с земята. Наистина доста, доста добра позиция заема. Хайде да изстреляме още няколко. Хоп, ето го и този. Всичките застават, ето ги как застават мъддигърчетата. Малко стресирахме пикок баса, но трябваше, това исках просто да го видя преди изобщо да стигнат до реален терен. Терен са още малко студено и абсолютно всички водоеми са замръзнали, особено около София, Аят. Дори и карстовите реки са замръзнали, онзи ден бяхме за щука. Тотал щета. Всичко е замръзнало и в лед. Надявам се скоро този леден хват да ни отпусне. Тук се вижда колко лесно нарочно силикона е изрязан. Ето тук, може да го видите. Има как има изрязано. Така че да съвсем лесно да се освободи. Виждате как е цялата кука. Не е както примерно с другите джиглави. Бодете тук силикона и стърчи малко. Тук се освобождава абсолютно цялата кука. Доста хитро измислено, наистина нямам търпение да ги пробвам. Това, което ми прави впечатление, е, че силикона е доста по-различен от този на Black Minnow. На Black Minnow беше доста, доста нежен силикона, докато тук имаме един много по-здрав материал, много по-здрав силикон. Там проблема беше късането с опашката, тук виждате. Не може да се скъса, особено на малките размери. Ето тук беше слабото място на седмичките на Black Minnow. Тук вече е доста по-хард. Наистина виждате как е тялото. Силикона е направен така, че точно да пасне на главата. Ето да направим едно показно. Виждате как се вкарва от тук. Има си улейче. Цак. Доста интересна примамка. Тук имате една перчица. И така да видим другите цветове на мъддигъра. Много съм развълнуван, принципно не отделям клипове за специално за примамка, много рядко го правя, но този път мисля, че си заслужава. Пък и ще бъде един от първите клипове в YouTube за тази примамка за мъддигъра. Ето този цвят е убиец и за щука и за бяла риба. Освен какито един ярък, тук имаме Purple Glitter, което е с лилао с брокат. Това в бистра вода ще работи доста добре. Виждате разликата в главите. Това е петичката, десетката и петнайската. Съответно с петицата ловите на по-плитки места, с десетката на средна дълбочина, която е примерно около 5 метра, и вече с петнайската може да пускате и под тези 5 метра. За пропагане. Аз лично предимно мисля да ползвам петицата и десетката. Понеже местата, които ловя са такива. Вече ако има някакви дупки ями, по-дълбоки, фърлям и 15-ката. Ето това е овец свят. Мисля, че е овец свят. Бялото. Дай да го видим все пак. Ето какво представлява. Отдолу прозрачен. Отгоре бяло. Сега ще ги светнем и ще видим кое е УВ и как реагират на УВ светлина всъщност всичките цветове. Общо взето са това цветовете. Какито, лилавия брокат, лимоненото и белия. Напълно достатъчни 4 основни цвята за риболов на бяла. Но все пак си мислят, че аз ще го пробвам и за щуки. Веднага пробваме на УВ светлина как изглеждат. Доста от по-опитните колеги, като отиват да си купуват примамки, се интересуват от как те изглеждат на УВ светлина. Това си има причина. Ето как е. Ето как изглежда на УВ светлината. Както. И вижте как изглежда ето този. Колко по-ярко се вижда на УВ светлината. Този направо се губи.
Ето ги как изглеждат двата. Този просто блясва. Същото е яркия. Просто виждате на УВ направо изгрява. Бруката също не е нещо, което става, обаче просто виждате другите цветове. Виждате така наречения лимон. И белия как изглежда. Това е на УВ-то. Сега ще сложим всичките един до друг, за да може да ги цъкнем с УВ лампата. Да видите как изглеждат на УВ светлина всичките. Такива фанерички да може да си вземете за 15-20 кинта, да прегледате и вашите примамки на УВ светлина. Друг път ще говорим за цветовете, за УВ светлината, как, на каква светлина, какъв цвят се използва и така. Това, което е много важно, не знам дали добивате ярка представа, но при мен просто лаймчето и белия наистина светят. Ако видеото ви е харесало и искате да гледате още такива видеа, ударете по един лайк и не забравяйте да се абонирате. Щупете камбаната, въпреки че сте я щупили, понякога тя не работи, така че проверяйте канала на 2-3 дена. Старая се през ден да качвам клип, така че да го имате предвид.